Здравейте, прекрасни същества! Искам да споделя нещо много важно. Повечето от вас знаете колко е важно полето ни да е изчистено енергийно, което означава да имаме високи вибрации. В момента Земята минава през такъв период на пробуждане и е много ключов енергиен момент за всички ни, за да може да се случват промените в живота ни с лекота. А когато енергията е на ниска честота, по принцип се чувстваме енергийно изтощени, уморени, че се борим с живота, че се опитваме да свържем двата края, празни енергийно, с повтарящи се стари модели или се връщат бивши партньори, токсични отношения. Всичко това е в базата на ниската енергия. Затова, за да може да потръгнат нещата с лекота в живота ни, е нужно да отключим енергията, за да се нареждат малко по малко нещата в кариерата, повече пари, да привлечем възможно най-подходящия партньор или да отключим дарбите, интуицията ни. Общо взето да качим вибрациите, за да може да се променят нещата. Иначе нищо няма да се промени и постоянно ще се повтарят едни и същи мотиви всеки ден. Но ако покачим вибрациите ни, всичко започва да се променя и аз с огромна радост ще се радвам да вървим заедно по този път на личностно развитие, защото за мен това е смелост. Я виждам във вас всеки ден. Това са около 8 години вече. Виждам смели хора, които работят със себе си. Това са над, може би, 10 000 часа и над 1500 доволни клиенти, които са променили живота си. И това за мен е още една сбъдната мечта, благодарение на вас и вашето доверие. Да бъда с вас по този интересен, да кажем така, път на личностно развитие. И възможността ми да споделям знанията, които помогнаха на мен. И това за мен не е просто работа. Това е среща с всички човешки истории, с болка, с надеждата, с промяната, която се случва вътре в нас, отвътре навън.